И какво става, хора? Добре дошли в новото ми видео. Както сте разбрали от заглавието, ще осъждаме Сандев и Стела. Защо? Първо на първо, не ме съдете, че гледам Анди Студио. Просто преди ги мислех за тапаци. И те после ми промиха мозъка. Помощ! Но след това аз по-малко сега почнах да ги гледам. Повечето гледам Кралски и Shadow Hex, Готика, БГ Монстъра и Гошо. Да, за Гошо излагах, просто исках малко да се пошегувам. Да. Така, Сандев и Стела. Те не са нови ютубери. Ако някой от тях ги е гледал. И докато аз преди не съм ги гледал, но съм гледал само техни 3 клипчета и от тези 3 клипчета ми ставаше лошо. Тъй, че да, сега ще си поговорим за тях и какво ми е моето мнение за тях. Според мен, те просто така цоцкат пари. От кой ли? Ама разбира се, че от Криси! Криси е просто 9 годишно лапе. Не я обиждам. Да, и между другото това видео просто гледам Кралски, както казах, тъй че да. Да. Болен съм. Забравих да ви кажа. Болен съм. И кой ще да ви кажа? Да. Не, всъщност. Да. Така, ако някой от вас знае, Криси си е направила нейн канал, който, ако не се лъжа, в тази аудитория, тя не трябва да има собствен канал. Но не. На баца Сандев и Стелка въобще ни пука, защото просто искат да цоцкат още повече пари. Нали? Не. Това няма нищо. Това е съвсем нормално. 9 годишно лапе да има собствен канал. Да, аз имам канал също, но хора, тя е на 9. Не че аз съм по-голям от нея, но просто аз се изказвам и тъйче. Тя не би трябвало да има канал. Сега, може след... Не знам всъщност. Да, може да има канал, но да не си показва лицето. Да, аз си го показвам. И не знам и аз защо. Колко съм тъп. Съдя дете, като и аз съм дете. Да. Всичките на моя възраст казват, че са вече големи и пуша дори. Поколението е гъга. И да, като цяло. И ако не сте разбрали, уния идиоти Сандев и Стела са си дори родили бебе, който се казваше... Не му знам името, защото не ги гледам. И не ми пука като цяло. Но да, те решиха и него да използват за пари. Не само едно дете, а цели 2 деца да използват за пари. Просто, ако не сте гледали едно видео, реших днеска да изгледам едно видео на Стела, където тя показва как ражда. Не, брат! И да, тя просто взима камерата и казва: завримя! Завримя, тука, брат! Да видят как раждам и да цоцкам още пари. Сега ще ви покажа някой отказ от това видео
в тях. Така, от парите в момента не усещам абсолютно нищо. Живо на картана, искам пари и влиза. Дръж здраво! Здравей, миличко! Но ти добре се справите, човече. Дръж го сега, докато още не се е разплакал, да се режеме пътната връв. Браво! Вече официално... Така, надалече вече е шегата. Просто според мен не трябва... Защото нарушаваш твоето лично пространство. Хеми на детето си, което още не знае къде се намира. Тъй, че да. Какво още да кажа? Да. Те имат няколко продукта, които въобще не им пука за продуктите. Просто искат да й цоцкат някой лев още. За да могат да си купят, примерно, имение. Или кола. Но да, сега шегата надалеч. Те изкарват първата си книга, която се казва 24 часа с Сандев, Стела и Криси, ако не се лъжа, така се казваше. Да, гледам ги тези малумници. Да. Така се казва първата и книга. И съм сигурен, че дори книгата да има просто лицето на Криси и така върху нея. После след видеото, ако искате, отидете в Sunday Heaven, потърсете малумниците. Просто видях някакъв човек ей така да тича с пистолет. Нали? Това е напълно нормално за Бургас. Да. Не май тапих се, просто човека ей така се тичаш. Ама това май наистина е било пистолет. Не знам на камерата дали се чу как пичът стреляше. Значи, чайте малко сега. Надалеч Сандев и Стела. Ей така пичат ей тама. Ей тука. Си тичаше нещо в ръката. Отиде за тези дървета и... Манка му шет. Абе има едни тама дървета и се е скрил и просто е гръмнал някой сигурно. Добре, ще продължа видеото. Как ще го продължа, не знам. Но да, те изкарват тъй като си първата книга и съм сигурен, че нищо на живота на Криси няма нищо общо с тяхната книга. С 100% просто са искали да изкарат някакви пари, защото като има лице на дете на нещо, ще се купува така от непознати и със сигурност на Криси не е било удобно да напише някои части от живота си, с 100% са максимум 5 неща, но пак не е било удобно да пише за нея неща, какво прави, какво яде и кога се ре. Още един такъв ненормалник. Не бе, май, тапих се този път, но на страната надалеч шегата допреди малко не се е бави с вас. Как да ви обясня? И нека да продължим. Номера 2. Изкарва втора книга, която се казва 48 часа с Сандев, Стела, Криси и Майкъл. Да, сега се сетих, че Тъпто и Лапе
нищо общо към детето им, което още не знае къде се намира и те са го сложили на корица на книга. Да, сега със сигурност ще се сетите. Ама то нали има на някой памперси лице на дете и на бебе. Ама то там буквално то си е пампер за бебе. И е бебешко. А не просто някаква шибана книга. Просто иска да цоцкат повече пари. И доколкото се сещам, само 3 ще кажа, защото за другите не се сещам. Имате някаква настолна игра, която дори не знам каква е. Дори как се казва. Парти, нещо парти, Sand of Stella парти. Малумници Sand of Stella парти. И разбира се, те искат още да цоцкат пари в Sand of Stella. Пари! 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 Да. И решават да могат да канят просто да идват на непознати на рождения ден, да се забавляват и други тъпи лапета и така да й плащат майката и бащата. Със сигурност майката и бащата не са искали толкова хубаво да дадат тези пари, защото тези малумници цял ден решават да могат да отиват на други рождени дни. Но хей, то толкова е ефтино, само 300 лева. Нали? 300 лева. Брат, само 300 лева ни дай за един рожден ден. Те половината пари, които са отишли за теб за рождения ден, ти трябва да ги дадеш на Sand of Stella и на шибаната Криси. Опуснах това. Вкара се. И тъй, че да. Това е моето мнение за днес. Ако искате да продължа още с такива неща, да качвам такива видеа и да качвам гейминг видеа, между другото забравих да кажа, ме последвайте и лайкнете бутона. Тъй, че да, ако лайкнете, поне да съберем 10 лайка или 5. Това ще съм доста доволен от това. И ще се радвам. Тъй, че благодаря, че бяхте с мен. Чао, чао и до следващия път.